Отборът на Пирин ще може да разчита на всички свои състезатели за предстоящият утре матч с шампионът Лудогорец. Към отбора вече тренираха Мартин Тошев, Александър Дилгеров и Александър Башлиев. Старши треньорът Наджи Шенсо изрази увереност, че Пирин е в по-добра позиция и се надява на точка или 3 утре срещу лидерът в първенството Лудогорец. Много е по-спортно морално да ние търсиме повече победа от Лудогорец, него Лудогорец срещу нас. Че кажете защо? Zato što Лудогорец от своя конкурента бежи 10 точки. Много е по-спокоен Лудогорец от своя конкурента, а ние не сме на тази позиция. Би бил много щастлив, кога би аз също бегал 10 точки от Монтана. Дано да се той обистини, обаче моментално не е така. Значи виждате и сами да по-спортно морално е да мои футболисти и Пирин ние влизаме на матча с повече мотивация да печелиме.